Здравейте от град Враца. Днес е 21 октомври 2025 година. Намираме се пред сградата на Националния осигурителен институт в града. Това е в самия център на града. Ето е сградата. Това е парка. Преди една седмица правих видео на туалетните, кмета да си вземе поука, да ги поизчисти малко, да прати някой да ги поизчисти. Абсолютно нищо не са свършили. Вижте. Ето община Враца. Община Враца, нека да го види. Това целият свет да го види. Погледнете каква смърт, а как смърди, нема ви говоря. Ужас. Погледнете как е насрано гърнето. Тук има човек, ще изчакаме да излезе и ще снимем и другата туалетна. Няма да си вземе пулка този човек. Доде го не смениме от властта, няма да вземе мерки. Това е положението. Кмет на годината. Извинявайте, че се повтарям, ама то вече на мен ми дойде до гуша. Не затваряй, че ще снимам. Не е ли тъкнус да ги използваш тия туалетни? Ето е втората туалетна. Погледнете за какво говориме. Погледнете какъв ужас. Какъв ужас. Това и в концлагера в Германия не е било такова чудо. Погледнете. И той очистник, нашия кмет, ще ми се фали, че бил направил. Какво си направил ти, бе, некадърник? Оставка, некадърник!